Феноменът, който кара хората да виждат лица там, където няма нищо. Но този случай е различен. Ако ти кажа, че хиляди хора виждат едно и също лице на място, където няма никой, ще ми повярваш ли? Проблемът е, че през последните години стотици хора от различни държави описват едно и също лице със същите детайли. Мъж с напълно гладко лице, без уста, без очи, само две вдлъбнати сенки, които гледат право към тях. Хора твърдят, че го виждат върху стени, прозорци, телевизионен статичен шум, дори върху небето по време на мъгла. Учените казват, че това е статистически невъзможно. Различни хора да видят едно и също лице, без никога да са се виждали. Някои разказват, че лицето се появява само когато са сами. И когато мигнат, сякаш е поблизо. Какво мислиш, мозъкът ли го създава? Или всички виждаме нещо, което не би трябвало? Последвай ме за част 2, има още по-странни детайли.